Чакай да това, чакай. Да стане отблизо да ти е хубаво. Айде върви, аз ще... Браво, Бимко. Да се вижда кучето, така. Ате. И отиваш сега зад него и го дигаш. Браво, Бимко, браво, браво, Бимко. Браво, браво. Чакай, Радославе, иде мини от ясно на кучето да се вижда. Дигай сега път пъдъка. Кой ще ти го намери всякъде? Браво, браво, Бим, браво, Бим, браво. Браво, бягай го, че ми от Бим, ще го пусни. Браво, Бимка. Той го пусна, видя ли къде го пусна? Аз клип му правя, не го снимам. Я го дигни, бе, дигни го. Айде, готово. После знам снимката на дядо ти или на баба ти. Да го тура на баба ти, да го тура. Такива нецензурни думи не. Малко може и за един да ти, ама... Ама ще звониш и ти я помагаш. Бимка! Ела! Бимчо! Каса е заклал. Аз те снимам, не се притеснявай, върви. Не съм далеко аз. Там е. Тук е. Браво, браво. Тук е го так пък. Браво, Бимка. Браво, бе. Извинал ли, бе? Браво, Бимка, браво! Браво, моето дете, браво! Браво, момчето, браво! Браво, него останахте, браво! Браво! Там, браво! Браво на дете, браво! Браво на дете, браво! Бимчо! Браво! Ето, байкуй! Айде. Айде! Где се дигна, чули го? Да. Тук право беше. Прекна, ама аз като го видях, той да претна. Тук много пееха, между другото, от там, където минаха още. Тук отгоре пееха. Ще излезем по-отгоре.